Барок. И кой е автор? Немският композитор кой е? Добре. Как се казваш? Златани, заповядайте и за нашия ансамбъл. Браво на теб на твоя клас. А сега продължаваме с втората загадка. Последната. Така, на кого? Танц на огъня. Мама отваря. Браво, как се казваш? Йоана, от кой клас? Шестия клас казва романтизъм. Браво на Йоана, един диск и за теб. Третия диск е за Иван, заради това прекрасно изпълнение и произведение, което ни представи. Пожелаваме ви много успех, много усмивки и да сте много здрави!